аз запазвам надеждата, че това няма да стане в последния момент, а ще бъде извършена подготвителната работа в по-кратък период. Това, което на този етап дискутирахме и с президента на Уестингхаус и което мога със сигурност да кажа, е, че проекта няма да ангажира никакви бюджетни средства, ще бъде кредитиран дългосрочно, най-вероятно Exim Bank и JBIC в комбинация, която предстои да се уточни, при параметри, които също предстои да се уточняват, но ще направим всичко възможно те да бъдат благоприятни, така че да можем при спазване на всички етапи, които сме набелязани, от 2016 година да започнем фактическото изграждане. Но преди това е важно в следващите месеци как ще структурираме и как ще договорим финансово-икономическите параметри и технически, разбира се. Така че това е, което мога да ви кажа от нашата среща. А сигурно, ако нещо съм изпуснал, мистър Родерик ще ме допълни.